За него мисля само в сегашно време, защото съм сигурна, че той съществува, но в друго измерение, което ние, обикновените хора, нямаме осъзнание да възприемем. Неговия живот е музика. Моцарт, светлина, атмосфера, настроение, живот, топлота и всичко това се намира в душата на Стефан. Философията му беше космополитна. Космополит е и самият той. Личността му беше открита. Открита до край, но и някак недоизказана. Стефан Траянов научи всички ни да усетим богатството и привилегията да бъдеш музикант. Като музикант беше прекрасен. Това е едно много силно и дълбоко чувство за камерно музициране. И това той правеше и на клавиатурата на пианото, и на клавиатурата на чембалото. Той от сърце се радваше, когато беше успял да направи сполучлив аранжимент или композиция. И когато определяше нещо като сполучливо, ние знаехме, че то е наистина стойностно, защото знаехме колко взискателен беше към себе си. За Стефан като музикант и като човек, какво бих могла да кажа? Просто щастлив е човек, ако се познава с него. Стефан нямаше чувство към материалното, защото той фактически беше погълнат изцяло от музиката и цялото му съзнание беше изпълнено с музика. За него мисля, че това стоеше над всичко. Работата, изключителната трудова дисциплина, сценична дисциплина. Всичко трябва да бъде перфектно и да бъде изработено до перфектност. Едно качество на Стефан Траянов, незабелязано и много авторитетно да налага своето мнение. Много леко, много внимателно и безкомпромисно. Още от първия момент този човек буквално ме въвлече с такава лекота в сложната материя, каквато е камерната музика, че съвсем неусетно и незабелязано аз станах част от този състав. Но да учиш при Стефан камерна музика беше голямо изпитание. Защо? Той страшно държи на това, което е изработил като свои критерии. И това беше една от хубавите черти, естествено, когато не прекаляваше. Начало се дразних, но убедих се с течение на времето, че 4 души да уеднаквят много неща в свиренето, а по-късно и характерите си, е една доста продължителна работа. И слава Богу, тя продължи така успешно. Имахме си кодекс, принципи на приятелски, на колегиални взаимоотношения, на семейни взаимоотношения. Всеки един със своята фамилия беше съпричастен, всички фамилии бяха съпричастни към началото, което представляваше Еолина.
един нетрадиционен състав с всичките му предимства и трудности, разбира се. И да признае, че контактите си, които съм имал с Еолина, са били при всичко чрез него, защото като че ли той беше вдъхновител, организаторът, бащата на този състав, даже ако искате. Тук искам да кажа за един истински подвиг, музикантски подвиг, защото града, в който не откараха и разбираме ние, че концерта се очаква с много голямо нетърпение, се оказва, че в кметството, където е най-голямата зала, нямат роял. И ни питат, сваляме арфата ни от микробуса, те ни питат, а къде ви е чембалото? Ние казваме, че сме с програма за пияно. Ами къде ви е пияното? Ние обезумяваме, разбира се. Тогава се установява, че в залата няма пияно. Обаче домакините казват, не, концерта не може да се отлага, защото целият град го очаква с нетърпение. Взимат Стефчо обратно, сещат се за някакъв съседски метох и се връщат след известно време с едно прастаро пияно, както тогава Стефан Монага каза, това е на Жозефина от времето на Наполеон. Това още нищо не беше. Пияно имахме, но още нищо не значеше. Все още концерта беше под въпрос, защото когато аз натискам, за да почна да настройвам маршата, се оказва, че пияното е с един тон по-ниско. Се свали, виолата някак си ще се донастрои, нали, на по-нисък строй, обаче флейтата остава с около 2 см разстояние между корпуса и мундштука. И това би провалило концерта на всеки един друг състав и Стефан поема огромния риск да транспонира по време на концерт цялата програма с един тон по-ниско. Мисля, че колегите професионалисти или всеки, който се е занимавал малко с музика, би оценил този подвиг. За мен ежедневното общуване с Стефан и неговата фамилия е цяла житейска школа. Техните семейни традиции и силна семейна привързаност внасят топлина в дома и към близките. Не е имало празник като Великден, като Бъдни вечер, Коледа, в който цялото семейство да не е било на масата. И всичко това предварително трябва да е обсъдено. Там вечерите прекарани бяха интересни, защото се говореше за разни интересни истории за фамилиите Михайловски, Траянови. Той е от семейството на Михайловски, един голям род, дал на България титани на интелектуалната дейност, един род, който е свързан с историята на българския народ. И доколкото аз така си спомням още като малък, когато съм идвал в този дом и където са били моите първи впечатления за изкуството, цялото семейство на Стефан, самия той е свързан с поезията и с музиката. От баща му Траян Траянов помня, че цял живот, още от детските си години, е живял с музиката на Йохан Себастиан Бах, но поезията е играла изключително значение в техния живот. Неговата майка, Мария Траянова, и неговия баща са се запознали благодарение на поезията. Той е бил сляп, тя е идвала при него, чели с стихове и така е станала една голяма и хубава любов, която може да намерим само в поезията, в приказките и в музиката.